Истината за Moto 8100 Eco Energy, която няма да чуеш в сервиза. Палиш колата, студено е, двигателят трака леко и се чудиш. Това масло, дето ми сипаха, дали въобще е истинско. Истината, много хора не знаят какво масло купуват, а други разбират, когато стане късно. Ако си от тия, които искат колата им да върви гладко, без драми, слушай ме внимателно. Moto 8100 Eco Energy не е просто синтетично масло. Това е масло със статут. Пази двигателя, пести гориво и държи всичко чисто като ново, дори и след 300 000 км. Одобрено от Ford, Chrysler, Jaguar, Renault, Fiat, Land Rover и други. Използват го, защото го тестват при турбини, директно впръскване и натоварване до червено. Икономия на гориво реална. За някого нищо особено. За теб може да е един резервоар подарък на всеки 6-7 месеца. Защита от LSPI. Това е гадното запалване при ниски обороти, което съсипва буталата. Това масло го блокира. Евтините масла не могат. Работи с бензин, дизел, дори и с това от мобилната колонка. Ако си от хората, които гледат колата си с уважение, това е маслото. И най-важното, оригинал в туба с капачка, която мирише на завод, не на лавандула. При нас ще намериш над 20 марки масла, оригинални, с гарантиран происход. Изготвяме индивидуални оферти за всякакви филтри. Безплатна доставка в цялата страна при поръчки над 99 лева. Всичко 6 BG. Там, където ти и колата ти получавате най-доброто.